Всъщност къде изченаха всички от работа? Напуснаха, защото продаваха NFT. Който... Южна Африка! Какво става? Какво означава NFT? NFT означава Non-Fungible Tokens или на български неизменяеми токени. Това са картини, които си ги нарисувал на компютъра и продаваш онлайн. Когато ги продадеш, получаваш парите, които си искал и после може да ги заложиш в биткоина. Южна Африка, ти ме доказа. Сега, време да си направя NFT! За случай аз ще използвам компютърът от работата, но тъй като има само Microsoft Paint на него, трябваше да използвам само него. И се взех да направя NFT-то си с тема 6 май. Добре, сега ми трябва цена. Мисля, че 10 лева е добра цена. Добре, сега трябва да изчакам малко време. Добре, явно не се продава толкова бързо. Мисля да намалят цената на 1 лев. Добре, сега трябва да се продава като бърз хляб. Добре, не се продава все още. Дай да намалим цената на 10 стотинки. Почти стигам максимума си, но дай да видим. Добре, този път ще намалявам цената на 1 стотинка. Сега ако не се продаде, ще се продава. Няма начин! Някой вече ми е купил проклетият NFT! Здрасти, Алекс. Здрасти, шефе. Какво става? Имам две новини. Едната е добра, другата е лоша. Добрата е, че аз си купих NFT! Лошата е, че трябва да ви намаля цената, тъй като си платих с вашата заплата.